Здравейте, сега ще ви покажа, това е следващият епизод от поредиците ми за уроци и сега ще ви покажа как си направите интро с Sony Vegas или по-точно Vegas Pro, да, Sony Vegas Pro. Така, значи първо, ще си отидем на... Значи ще ви покажа как да направите по-точно интрото, ще ви е нещо като готово интро. Значи Raven Pro Design. Дизайн. Значи това е един сайт, с който, един човек, който прави интрота за Sony Vegas и по-точно Sony Vegas 11 като версия, но в принцип би трябвало да стане на всички версии, но иначе това е версията и да, 11. Иначе влизате в този сайт, ето където не съм го показал, и тук има SLP 10 интро, SLP 11 интро, SLP 12 интро. Като във всичките такива параграфчета има различни интрота, от които може да си свалите самия файл как е направено, да си го качите в съответната програма, нали, Sony Vegas, и просто да замените неговия текст с ваш, нали. Но не всичките работят, така че това може би ще е проблем. Така, ето сега това е Raven Pro Design Sony Vegas. Това става, например, другите не съм ги пробвал, и това става, но някои не стават, защото някои файлове са прекъснати и така нататък. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Значи, влизате си в Sony Vegas. Аз съм изтеглил няколко интрота, темплейтове за интрота, така че ще мога да ви покажа някои неща. Ето, аз използвам Sony Vegas Pro 11, но има и 12, като по-нова версия би трябвало да стане на нея. Но не съм абсолютно сигурен, така че ако мислите, че няма да стане, по-добре си изтеглете 11, Sony Vegas Pro 11. Professional AG Video Audio Production, така че, добре ще е, да. Сега мисля да направя плейлист в YouTube. Значи това ми е страницата в YouTube. В принцип качвам такива Speed Art, Draw, значи ще направя плейлистове, които ще са Draw или Speed Art или нещо такова, ще видя уроци и игри. Като игрите ще са ми Minecraft и там други такива артове, ще са ми на компютъра на Photoshop. А уроците ще са си уроци, които правя в момента, ето като този, например. Ето, отворена е програмата вече. Това е програмата Sony Vegas, с малко съм раздърпал тук прозорчето. Значи просто натискате Open, намирате си съответно вашия темплейт. Моя мисля, че беше тук, не съм сигурен. Не Photobrush, избере. Ето интрото темплейт. Сега, например, Slice Trailer или нещо, айде по-малко, Optical FreeBasket, Simple Glass. Добре, нека да бъде това. Значи това тук ще ви е файлчето, което не знам точно какъв файл се води, но това е файла, който ще трябва да изтеглите, да качите в програмата, за да може да ви се качи всичко, което е правено по това клипче. След което качвате в самата програмка, вече не може да си наместите, нали, всичко къде и как да ви седи. По принцип сега съм изтеглих само ефектите, само текстовете, но има и други неща, като ги отворите ще ви се отворят ефекти и така нататък. Трябва да изтеглите, да качите абсолютно всичко тук. И ето сега ми се отвори музиката, и текстовете, и ефектите, нали. Отваря ви се абсолютно всичко. И след като вече сте отворили, нали, тези неща, тук просто на текстовете натискате десен бутон и на Edit Generate Media. И тук ще ви излезе прозорчето, където просто ще замените неговия текст с вашия, например. Например, не ми дава да пише. Да, не ми дава най-вероятно. Не знам защо не ми дава да пише, няма значение. Но заменяте неговия текст с вашия текст. Някакъв проблем. Неговия текст с вашия текст, след което просто запитнали, слагате си както си е от началото до тук. И това ще бъде всичко. Записвате си от ето това тук прозорче Render As. Избирате си какво да е, с какво качество е. Сега ще ви покажа направо. Да ви покажа и това. Ако го отвори днеска. Но по принцип да, ето.
рендер. Аз избирате си как се казва, например Крис долна шу, да речем интро. В принцип името ми Кришу идва от, нали, аз казвам Кристиян Шукеров и Кришу е може би скратено, Кристиян долна, нали, Шукеров, нали. Така че това. Аз ги слагам в принцип с 4,8 мегабита или мегабайта или не знам какво е там. H720-24p видео, като, нали, написам някакво име и рендер давате и то ще ви се зареди. По принцип това беше урокът ми за Sony Vegas и за интротата по-точно, не за Sony Vegas. В следващите уроци ще ви покажа как да режете, да правите дори тъпоти и така нататък. Така че следете ми канала, следете ми по-точно, ако не ви харесват нещата, които правя, а ви харесват само уроците ми, просто може да си натиснете на новият ми плейлист, така че който още не съм направил, но ще направя и да изгледате само клипчетата, които вас ви харесват и ви са ви нужни. Ако ви харесват уроците ми, просто може да дадете едно yes, лайк, subscribe и така нататък и до скоро.